които има контролна точка, която се определя 1 и 2. Спазени ли са всички тези изисквания или не са спазени? Тоест, било ли е възможно, преминавайки храната дори и при заразен източник, през детската кухня, тя по някакъв начин да се повлияе така, че в крайния продукт да не се отчитат патогени микроорганизми. Доколкото разбирам, вие искате пълна ревизия на договорите абсолютно с фирми доставчици и пътя на храната. Точно така, смятам, че е момент да се самосезира и прокуратурата. Вече нещата отиват в тая посока, защото повече от ясно е в момента. Анализите показват, че има салмонела друг вид от тази, която има за децата, но само по себе си това е факт, че има заразена храна, която идва от някакъв източник, който е доставчик. Нека компетентните органи да се свършат работата до край както трябва. Има и нещо друго, на което искам да обърна внимание. Според мен не е редно между най-отговорният човек в тази община, който е кмета, и между крайните потребители, които са децата, да има каквито и да било субекти, т.е. да се явяват трети лица. Мисля, че е време това нещо да мине под специално крило, под специална егида. В крайна сметка говорим за деца. Случаите надхвърлят официалната статистика, посочени са 15 до 12 деца. Това са децата, за които съответните служби са поели сигнал от родителите, но това не са болните деца. Все още няма обобщена статистика колко всъщност са разболелите си деца. Колко от тези деца, които са били контактни с хранителни продукти, са носители на това нещо, за да имаме точна информация и да боравим както трябва. Съвсем умишлено институциите се крият зад закона за достъп до обществена информация и неговото забавяне от 14 дена, но нека да прегледа член 13 и член 14 от същия закон, неговите алинеи и точки, които гласят, че при усилено обществено внимание, каквото е този проблем с салмонелата във Варна и с придружаващите други патогенни микроорганизми, няма нужда да се чака 14-дневния срок и мисля, че е съвсем логично и редно съответните ангажирани институции да дадат на обществеността достатъчно категорична информация. Кажете ми, вие от тук нататък какво планирате? Даниела, извинявай, какво планирате от тук нататък като мерки родителите след този протест, защото виждаме, че той най-много. Значи ще дам само възможно най-точна информация до това аз какво съм свършил. Аз на четвърти, моето дете на четвърти постъпи в детско отделение. Аз на шести подарък сигнал. Оттам нататък съм информирал абсолютно всички, които може да се сетите като компетентни органи. От тук нататък мисля, какво ще правите? Аз ще поема нещата в своя лична посока, след като излязат резултати. Искам да видя резултатите, за да видя кой откъде и как е виновен. Наистина ли обмисляте да съдите общината или фирмата? Ако се докаже, че е така, мисля, че е съвсем редно да се потърся правата във всяко едно отношение. Храна от детската кухня ще вземате ли повече? Не, категорично не. За себе си не. Утре има заседание на общинския съвет. Смятам да поставя съвсем официално проблема на общински съвет. Смятам да запозная лично кмета на община Варна. И смятам от тук нататък да запозная. Не знам дали има хора, които все още не съм запознал, но ако има такива, смятам да запозная и тях. А ще седите накрая, така ли? Ако се стигне до там, защо не? Само вашето име. Драгомир Бакалов. Благодаря. Да. То такова хубавичко, бледичко, миличкото направо. Колко време бъде? Значи бяхме една седмица. Още имало майката, казвам. Продължаваме. Днеска категорично резултатите показват салмонела, въпреки лечението, въпреки отговорния професионализъм на докторите в клиника Лисичкова. Не е реклама, наистина хората повториха професионално. Но явно не там, а някъде друга да се корени проблема в заразата за децата във Варна. Съвсем нормално е. Когато говорим за хигиена на какъвто и да е тип заведение за хранене, говорим за хигиена. Хигиената включва точно това. След приключване има много подробна информация, има много подробно описано в сайта и на ССД. И е съвсем логично да няма такова нещо, ако говорим за хигиена. Моите питания и търсенето на проблема не е в посока здравни книжки на работниците или чистят ли през половин час подовете помещения или не. Моя въпрос е откъде точно идва заразата и кой е виновен за заразяването на децата във Варна. Абсолютно. За себе си казвам. Няма да вземате храна. Не до тогава. Аз изобщо няма да вземам храна, защото вече не вярвам на абсолютно никой в България. Благодаря. Моля. Да. Казахте само, че официално са 16 деца, иначе колко? Варира броя от 12 до 15, но пак казвам, това са децата по данни, които са, чието родители са подали сигнал. Не официално колко, вземате ли информация? Нямам представа, но със сигурност завишават в пъти броя на официално посочените. В медиите се появи твърдение, че броят им е 139 до средата на тая седмица. Но нека да се вземат предвид, че става въпрос за всички
инфекциозни отделения на територията на Варна. А не се иска все още обобщена информация за това колко са във всички, колко са били контактни, за да стане ясно колко са изразените в крайна сметка деца. Не всички родители са си направили необходимите изследвания, за да се установи наличието или за да отхвърлят съмнението за салмонела. Наред с това патогенно заболяване ми се струва, че има и други, които протичат на фона на предепидемичната за мен обстановка на децата във Варна.